Моля всички да станат. Влизат прокурорите Жаклин Гинчева, Александър Танев и почитаемите съдии Габриела Иванова и Ивайло Златев. Добър ден! Седнете. Така, Ваша чест, започваме. Съгласно Конституцията на Република България ще следа за спазване на законността. Съгласно законите на съдебната власт могат да се изискват документи, сведения, обяснения и други материали. Могат да се възлагат на съответните органи при данни за престъпление или за незаконни съобразни актове и действия да се извършват проверки и ревизии. Могат да се призовават граждани или упълномощени представители и юридически лица, като при неявяването им без уважителни причини може да се изисква принудително довеждане. Да се изпращат материали на компетентните органи, когато се установи, че има основания за търсене на отговори или за прилагане на принудителни административни мерки, които не може да се осъществят лично. Да се прилагат предвидените от закона мерки при наличието на данни, че може да бъде извършено престъпление от общ характер или друго законно нарушение. Държавните органи, юридическите лица и длъжностните лица са длъжни да ни оказват съдействие. Давам ход на делото. Служебните назначени помощници. Вещото лице Панайот Максимов. Тук. Вещото лице Деница Миланова. Тук. И Радослав Марков. Тук. Моля, кажете трите си имена. Кога сте родени, какво образование имате и дали сте осъждани? Албена Иванова Огнянова, на 24 години, с основно образование, не съм била осъждана преди. Нягол Петров Захариев, 26 години, средно образование, не съм бил осъждан до сега. Сега ще ви разпитаме. Имате право да откажете и да дадете показания. Имате право да се консултирате с адвокат и да се служите с бележки. Длъжен съм да предупредя всички, че лъжесвидетелството носи наказателна отговорност за лишаване на свобода от 5 години. Свидетели, обещавате ли да казвате истината и само истината? Обещаваме. Вещите лица, обещавате ли? Обещаваме. Обвиненото лице Албена, сигурно сте запозната с съдебния акт. Запозната се. Значи, детето е свидетел на убийството? Не искам да говоря без наместа на адвоката. Вярно ли е, че сте предизвикали умишлено смъртта на вашия съпруг? Не искам да говоря без наместа на. Ваша чест, щом подсъдимата не иска да говори, значи няма смисъл да продължаваме. Виновна е. Разходя за вашето решение. Ваша чест, в сряда през страстната седмица в дома на Албена и Куцева влиза Няго и след борба с Куцева го убива. Доказателство за това са показанията на детето на Албена и Куцева. Според детето, през нощта Албена хвърли престилката си в лицето на Куцева. Един човек влязъл и започва борба с него. Албена се признава и изповядва истината, но кой мъже тя не признава. Човека влязъл в дома на Албена и Куцева бил с палто, а на палтото му имало кожа. По описание този извършител е Няго, който е сам отговорен на външния вид на предполагаемия убиец, но има същото палто с кожа. Обвинението разполага за свидетелски доказателства вината на предполагаемия извършител Няго. Има думата? Да. Аз съм тук като представител на детето, което е непълнолетно и няма право да присъства по време на съдебния процес. Смятам, че поради грехата му възраст едва на 2 години, то не може да даде ясно обяснение на това, което е видяло, поради което моля да не бъде призовавано като свидетел. Приема се. Ваша чест, мога ли да взема за малко думата? Защо? Искаме да се назначи съдебна експертиза, за да се постанови какъв е речниковия запас на едно двугодишно дете и може ли то всъщност да опише в такава конкретика това, което се е случило и кой де-факто е убиеца на неговия баща. Както знаем, това убийство се е случило вечер при много лоша светлина и това би било много трудно за едно малко дете да го опише. Както знаем всички, децата на тази възраст имат често не членоразделна реч и би било много трудно за човека, който не е в тяхното обкръжение да ги разбере. Затова бих искал съда и в частност прокуратурата да пусне
по-обстойно разследване, а не да вярва на това дете. Ще се разгледам съда. Благодаря. Бих искал да взема думата, като заявя моя иск към съда, съгласно член 52 от Закона за договорите и задълженията. Обезщетение в сума от 10 000 лева поради загубата на родител. Това е моя иск към съда. Имам ли правото да разпитам обвиняемите? Имате право. Албена Огнянова, имам няколко въпроса към вас. В този ден, на 12 май, в 8:30 при вечер, къде бяхте? Бях вкъщи и приготвях вечеря. Има ли някой, който може да потвърди това? Не. Бях само аз и детето ми. Какво се случи в тази вечер? Чух изстрел от съседната стая. Отидох, видях съпругът ми паднал на земята мъртъв. Инстинктивно го покрих, за да не види детето, защото то вървеше след мен. Имате ли предположения кой може да бъде убиеца и видяхте ли всъщност кой е бил в къщата? Имам предположение, но нямам доказателства. Благодаря, това бяха въпросите ми към вас. Ваша чест. Е право да задам няколко въпроса на Нягол Захариев. Задайте вашите въпроси. Нягол Захариев. Къде бяхте на 12 май, 8:30 при вечер? Не желая да отговоря, само искам да ме взема тук. Вашия клиент, Нягол Захариев, къде е бил на 12 май при вечер към 8:30? Според показанията на моя клиент, Нягол е отсъствал около 48 часа, понеже е търсил нов работник за мелницата. Куцър се е държал неуважително спрямо Нягол и затова е бил освободен от неговия пост. Разстоянието между двете села е около 20 км. Нягол е отишъл до там с каруца, но поради влошилите се метеорологични условия не е имал възможността да се върне обратно от дома. Има ли някой, който може да потвърди това? Да, ваша чест, може да призова човек от публиката. Позволявам. Той е много добър човек и ме беше помолил за услуга да се намери работа, затова нямаше как да откаже и се съгласих да му помогна. Имате ли нещо, което доказва, че той всъщност е търсил работа? Да. Ваша чест, мога ли да представя трудовия договор? Да. Имам само още два въпроса към вас. Като един от тези въпроси е: имате ли идея защо отношенията между Нягол и Куцера са се нажежили? Не. Доколкото знаем, Куцер се държал грубо към своя шеф и затова го освободил от поста му. Добре, Адвокат, може да желаете ли да прегледате документа? да, благодаря. Добре. Достоверно. Ваша чест, искам да призова като свидетел дядо Власио. Кого срещна на край кръчмата до мелницата в средата през Страстната седмица? Опиши как изглеждаше мъжа и как беше облечен. Отдалеч му се видя, че Нягол и беше облечен с кожно палто. Друго не помня, бях леко пиян. Няма повече да Ваша чест, може ли думата? Давам ви думата. Как може да си има вяра на човек, който има силна склонност към алкохол? Как може той да бъде репрезентация на селото? Следователно, как може думите му да имат някаква тежест? Искаме да предложим дядо Власио за наказание. Откъде къде? Аз в той село живея от сигурно 68 години. Както съм роден, не съм влезал от тук. Откакто се помна... Откакто се помна... Залата му напуснете. Ще напусна, това е някаква... Това е зала тук! Само му изтиначи! Ще направи! Няма как да излезе истината! Лъжи! Лъжи! Покажи Власо! Иначе ще му накажат! Член 147 гласи: който разгласи позорно обстоятелство за други го или му припише престъпление, се наказва за клевета с глоба от 3000 до 7000 лева и с обществено порицание. Това е доказателство, че дядо Власио се играе с живота на хората. Благодаря. Искам да ви информирам, че съгласно член 115 от Наказателния кодекс на Република България, който умъртви човек умишлено, се наказва с от 10 до 20 години лишаване от свобода.
Ваша чест, имам самопризнание. Аз всъщност не съм убил Куцар, използвах неговата жена, за да привлека повече хора към моя бизнес и да печеля повече пари. И всъщност аз използвах заради нейната красота. Ваша чест, мога ли да взема думата? Може да отпуснем кратка почивка, за да говорим с нашите клиенти за това, което се е случило сега. Съдът се оттегля. Моля всички да станат. Моля, седнете, нека продължим съдебния процес. Ваша чест, може ли думата? Давате думата. Благодарим предварително за отпуснатото време. Разпитахме нашите клиенти подробно за ситуацията и ни уведомиха, че има още един човек в случая. Името му е Иван Синебирски. Иван Синебирски е най-богатият човек в селото. Той държи чифлик. В този чифлик е искал да поканя Куцар и Албена да живеят. Но Албена му отказва. В яростта си признава на Куцар, че жена му изневерява с шефа му, Няго. Куцар се държи неуважително спрямо шефа си и той го освобождава от поста му. Следователно, той се разболява тежко и остава в тях. Против волята на Албена, той е заключен в тях. Поради тази причина, тя бива затворена от тях без нейното съгласие. Ваша чест, искам да направя само признание. Иван Синебирски ме заплаши, че ще убие детето ми, а както знаем, детето е най-болната тема за една майка. Правя всичко възможно то да живее добре и нормално. Затова премълчах пред вас. Тоест искате да кажете, че извършителя е лицето Иван Синебирски? Да. Къде бяхте на 12 май, в сряда, около 8:30 вечерта? По това време вече бях сготвила, бях нахранила детето, Няго липсваше вече 2 дена подред и отидах да заключа къщата. Вие знаехте ли за намеренията на мъжа ви спрямо Албена? Подозирах нещо такова, защото 2 седмици по-рано той се промени много рязко поведението спрямо към мен. И също така ден преди страстната седмица забелязах Албена около къщата ми, около 12:30 на свят. Има ли сте подозрение, че мъжът ви е изневерявал? Никъде. Имате ли представа кой е убийцът и какви са неговите мотиви? Няма. Съдът няма повече въпроси, моля да видим. Той е убийцът, хваните го! Не съм аз! Не съм аз! Лъжкиня! Лъжкиня! Пуснете ме! Пуснете ме! Съдът се оттегля, за да вземе своето решение. След неочакваните развития на ситуацията, съдът се оттегли и реши, лицето Иван Синебирски се осъжда за умишленото убийство на Куцар Огнянов. Присъдата му е 28 години и 3 месеца. Камон, бе! Ей! Не ставаш! Лъжци! Измамници!